Какво е това? Надевишка. Точно така. Какво пише тук? Македонска. Колко струва? 3,20. Мерси. Тук какво пише? Шумен 2,40. А така, какво правим с това? А? Фърляме го! Фърляме го? Да. Точно така. Мерси. Моля. Ето. Какво е това? Салам. Салам Самоков. И? Салам Русе. Да. Точно така. Какво правим? Приличат ли се? Приличат си. А така. Значи? А? Да. Нали? Сега твоята тема, Денев. Докладвай. А ще да спрашвам се. Аз съм афиша. Денев, какво ти стана? Лошо ли ти? Дайте вода на човека. От тук ли сте гараш? Доцент Денев, так му идвах при вас, се ви зарадвам. Момент. Получих супермутанта. Ти луд ли си? Край. Аз си отивам мъжът. Не за мен е тук. Науката... Всека жаба да си знае гела. Ей! Ваши ли са? Да, мои са. И не се трябва да ги взема. Няма да ги оставя на улицата. Ама не! Ама не! Браво! Ама не! Не! Брачет, тая работа била по-трудна от науката, бе. Мими! Мими! Салатката! Мимито... Много хубав човек, бърчет. Едно писъмце имаш тука. Канят ми в Будапеща. Няма да има време. Канят ми в Будапеща. Нямам време. Бърчет, защо да оголваме международното поле? Ти знаеш, казваш край. Заминавам. На здраве. На здраве. Не, той брече да не пие. Ама адски си приличат. Живи, молите се, какво по-точно значи той е декада? Как се казваш? Хайде. Как? Мадьор! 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 Голям удар си направил Будапеща. Само, че трябваше да го съгласуваш. Колко делегати мислиш, че ще дадат? За кое? За конгрес. Получих официално потвърждение. От тук? От професор Тюран. А, да, да, да. Знам го. Ние с него се видяхме. Следващият конгрес да бъде проведен в вашата страна. Това не е верно. Той го предложи. Аз казах само Меуи. Направи сметка колко ще струва това Меуи на държавата. Мен работата не ме плаши. Да повишим рязко качеството и ефективността на народната наука. Правилно, Денев. И още не си заслужил. Не, не съм. Защо?
ще те предложа. Но не обещавам. Но виж орден Кирил и Методи. Втора степен. Мога да ти гарантирам. Добре. Добре, добре. Доцент Денев е въздържател. Имаш ли нужда от нещо? Ами, за жилището много съм зле. Ще те уредя, Денев. Смятам, че ще те уредя. Тая много харесала интервюто, бе, брачет. Получила разстройство. Брачет! Свалих я! Шивачева! Тя те обича! Що се ядосваш, брачет? Вън! Ако ме гониш, кажи се го направо! Слушай, не ти се сърде. Вън! Брачет, в Смолински окръг, брачет, сключих една контрактация. Предлагат 10 000 лева за разработването на една тема. И кой ще разработи тази тема? Аз. А, ти да. Не, не. Не ме гледай така. Това е важно за народното стопанство. Хората са доволни, че се съгласих. В Племенско, Врачанско се формират групи по това ръководство. Седни ми, брече, че стоиш прав. Вън. А, защо бе, брече? А, не, аз като исках да си ходя, ти не ме пусна! Слушай, ще вкарам в затвора. Те знаеш. Ван. О, извинявай. Къде са биричките? А, брачи, здравей! Ей, хубаво ще изгони тая. Тя направо истеричка, бе. Какво е това? Апартаментче. За тебе съм го направил. Не, че ти нямам доверие. На мене е записан. Добър ден, какво става? Ами вече 7 предупреждения ви направихме. Така не може. Сам човек с 2 апартамента. Кой може така? Изхвърлиха ме от жилището. Така ли? И как не ги беше срам? Къде ти е багажа сега? На улицата. Простаци! В среда имам среща с кръжока млади биолог. Ще трябва да отидеш ти. Сряда не мога, защото имам научен съвет. Какво имаш? Научен съвет! Слушай, брачът, просто ми се обади по телефона. Какви са ти оставки? Няма дезертиране. Науката е като хорото. Хванеш ли се веднъж? Край! Искам да изкажа своята благодарност към ръководството на института, в лицето на новият ръководител, професор Денев. Благодаря на всички. Бих казал талантлив, аз моля за извинение, почитаеме научен съвет и почитаемата аудитория, това е мой първи братовчет. Магазинер. Науката му е хоби.
Иване, тук не е место за шеги. Това е абсурд, това е абсурд! Кой си ти, бе? Открил някакви реакции. Ако не бях аз, никой нямаше да знае. Щеше да си живееш в оная дупка.